Айде да танцуваш. Няма да бием количката, ще танцуваме. Айде да танцуваш. Пуснете другата музичка. Айде, идеш ли? Айде да му дам. Айде да танцуваш. Ако пуснем пчеличката, ще да танцуваме или повече време? Какви са вашите пчелички? Ето я! Какви се ще стана? Каква има там? Кравичка! Пати? Да честни другите са песничките. Айде. Айде да танцуваш. Натисни другата. Да, там много натисни жълтото. На последната не е такава и да вървиш на червеното. Айде да танцуваш. Кравата и патето. Вижте, танцуват още малко. Да, а тук е агънцето. Там е агънцето. Айде, бакуличка. Да, ти. Вижте, тук какви картинки има. Котето. Тук е котето. Айде пак обратно, следващата страница. И нещо друго чува нас. Какво стана? Бърна си. Къде е кравичката? Да. Айде пак обратно. Айде да танцуваш. Танцувай. Сега спря музиката. Айде. Иначка, танцувай, парче. Сега май това е. Това звук май повече хареса. Да, харесвайте като... Хубавията. Какво става? Разкажи ми. Виж, че не могат повече да се обърнат и странички. Не могат. Не, там не може обратно. Обратно, другата страна.
Айде, я прекъсна мелодията. Тото и най-лесно става, че стигнем. Айде пак обратно. Айде тук да натиснем едно от копченцата. Айде тук. Виж. Успя. Браво, кравичката. Айде да видим как кравата да чуем. Айде пачето. А тук следващото жълтичкото. Пачето. Пак кравата ли ще пусне? Кравата прави му. Да видим патето. А патето как прави? Айде патенце. Котето прави да е хубаво. Свима кравата. Усети ли като натидеш какво прави кравата? Айде пак. Браво! А котето? Я да видим къде е патето. Я да видим, Миничка. Патенцето. Ето го патето. Това е котето. Овчицата. Я да видим. Бе, овчице! Бе, овчице! Малко като яденцата. И да сресетва всичко с това. Браво! Айде, браво! Не трябва да натиска копченце. Иничка, браво!